ме познаваш, но ме мразиш. Не си виждал очите ми, но ме мразиш. Не си виждал ръцете ми, но ме мразиш. Не си чувал гласа ми, смеха ми, но ме мразиш. През последната година се срещнахме с изключително много ромски момичета и момчета. Деца. Деца, които искат да знаят, които могат, но не им се дава шанс или са били отхвърлени с презумпцията, те са цигани. Ромски момичета и момчета, които не познават своята култура и ценности. Момчета и момичета, които не знаят какво са човешките права, но знаят какво е да си пренебрегван, отделен и нехаресван. Момичета и момчета, които трудно споделят за обидите и дискриминацията. Дискриминация е всяко едно правене на разлика на база на биологични или психични различия. Човек от човек различен. Дискриминацията не може да се опише с една дума. Има много аспекти, в които може да разглеждаме дискриминацията и смятам, че е различна и има различно значение за всеки един отделен човек. Дискриминацията е геноцидът на 21 век. Тя е това средство, което ни разделя. Не на можещи и неможещи, а просто на бели и черни. Важно е да умеем да разпознаваме ситуации на дискриминация. Дискриминация имаме тогава, когато някой бива третиран несправедливо, без причина, а единствено въз основа на това какъв е. Дискриминация е на лице тогава, когато уменията, способностите и обстоятелствата, в които се намира даден човек, не се преценяват спрямо конкретния човек, а вместо това към него се проявяват отрицателни нагласи и базирани на стереотипи мнения, основаващи се на характерни за дадения човек признаци. Това са признаци като раса, етническа принадлежност, религия или убеждения, пол, език, сексуална ориентация, увреждане, възраст или други особени признаци. Последствията от дискриминацията са изключване и отхвърляне на хора и незачитане на правата им. Ние сме група хора. Ние защо може да седим пред вашия магазин, да се снимаме или се опитаме да правим? А искаме да влезе в твой близко, вижте, по никакъв начин никой не подценявам. Просто искам да обясня, че ние сме се събрали пред магазина и искаме да влезем. То си лечи. Пък в един момент вадена потреба да се срежем с една и съща клетка и това просто е ужасно. С моите приятели решихме да излезем до близкото магазинче до хотела, за да си вземам разни неща за вечерта и така нататък. И магазинера всъщност видя, че сме една по-голяма група от ромски деца и ни затвори вратата пред децата абсолютно демонстративно и пусна щората и се скри някъде отзад. Така лошото в случая е, че ако бъркам два дни по-късно, имаше пак така по-многобройна групичка от този път от български деца и за тях вратата беше широко отворена, което с моя нрав и просто не може да понасим тази гледка и като гледа отзад и хората около мен си говорят, нали, вижте, защо тя ги пуснаха, а нас не. И се запалих и реших да питам всъщност собственика на магазина защо бяхме отхвърлени преди два дни, а тези деца са прети с отворени ръце. Ако бяха превършили лекциите за човешки права и дискриминация, предстоеше вечер на споделянето. А за това, че са научили уроците, говорят техните инициативи и малки проекти.
честно казано, и до ден днешен не го разбирам. И хората им просто имат предразсъдъци към нас и като чуят думата ром, си представят не точно това, което в този момент им е дошло на вратата. По-скоро те не осъзнаваха, че това, през което преминават, не е нормално една голяма част от тях. Но със сигурност ги притесняваше. Дори имаше точно на една от сесиите, не знам дали вече не е коментирано това, но на една от сесиите на лагера, когато един от лекторите ги попита дали са ставали така жертва, да кажа, на дискриминация, те си замълчаха, което за мен беше много интересно, защото по-късно същия ден абсолютно всеки един от тях разказа за, меко казано, потресаваща история за това как не са ги взели на работа, просто защото са по-тъмни. Това е най-типичният пример, но за мен наистина бяха най-потресаващи случаите, в които им беше отказан достъп до образование по някакъв начин, защото най-близкият път до интегрирането на едно малцинство наистина е чрез образованието. И лишавайки децата от възможност да наистина да учат както учат останалите, за мен това е жестоко. Имаш две деца на масата. Учиш ги, че трябва да ядат с ръце. В един момент взимаш едно дете и му казваш, че те стои в ъгъл. Пращаш го. Стои известно време там, но през другото време ти работиш. Работиш с другото дете да използва нощ вилица. Да използва лъжица. Да знае какви са порядките на масата. Минава се доста време и изведнъж искаш да сложиш тия две деца заедно на масата и казваш на детето от ъгъла да седне при другото. И не слагаш да хапнат. Как очакваш детето, което си изгонил и не е работено с него. Казал си му, че там е неговото място. Там си му дал и хранителния магазин, и болница, и магазините за дрехи, ако може и работата да му е там. Всичко това ти изведнъж очакваш той да го знае. Очакваш той да даде с нощи вилица. След като си го отделил за 10 години там. В ъгъл да си стои. А ние ги накарахме те да говорят за този проблем, защото те не мислят, че това е много страшно. И най-страшното е това, че те се примиряват с това. Примиряват се техните родители, примиряват се техните баби и дядовци. Еми, ние сме си такива и такива, трябва да сме си. Ние не можем това, ние не можем онова. Това е най-страшният момент в един такъв процес и една такава работа. Неща, които не трябва да се случват по този начин. Децата трябва да са чувствителни на тая тема, особено в това време. Те трябва да имат силата и увереността, че те могат. Всеки от тях, всички трябва да знаят, че те могат. Те не са по-различни от никой друг. И те не трябва да преживяват такива неща. Аз съм като теб, но по-добрата версия. Не те познавам. Не съм виждала очите ти, не съм виждала ръцете ти, не съм чувала дори гласа ти. Не съм чувала смеха ти. Ела, аз ще те науча. Ще ти разкажа за музиката, ще ти разкажа за любовта. Ще ти нарисувам сърце. Ще те науча да обичаш жъжда, ще те науча.